Добър вечер. На 15 март вие сте с предаването Час здраве. Хемороидалната болест е заболяване, което засяга около 4% от населението. За лечението и профилактиката разговаряхме с доктор Атанас Матев. Във втората част на днешното издание сме ви подготвили разговор с доктор Антония Василева, началник на отделението по физикална и рехабилитационна медицина в болница Тракия, а темата ни е гръбначните изкривявания. Останете с нас, започваме с здравна хроника. Напълно да отпадне потребителската такса за всички пациенти при посещение при общо практикуващия лекар. За това настояват от пациентски организации заедно с теб. Оттам разпространиха становище, свързано с протестите на общо практикуващите лекари в София. Пациентските организации са на мнение, че увеличението на бюджета за семейните лекари с 14 милиона лева чрез подписването на Националния рамков договор 2018 ще осигури достатъчно допълнителни средства за лекарите, а и така ще се освободят от административната тежест да отчитат касовите бележки на освободените от потребителската такса, която толкова ги натоварва. Разбираемо е, че сме категорично против потребителската такса да се увеличи на 5 лева и 10 стотинки, 1% от минималната работна заплата, тъй като това ще застраши здравето на пациентите. Такава такса е непоносимо висока за голяма част от боледуващите с ниски доходи и те ще ограничат посещенията си при лекарите, посочват от Заедно с теб. Оттам отбелязват, че такава потребителска такса не се заплаща в редица европейски страни. От организацията са и категорично против медицинските бележки за освобождаване от училище да се заплащат от родителите на децата. Децата с наднормено тегло в Европейския съюз са 25%, но не се работи достатъчно за намаляването на захарта в продуктите в училищата. Добра идея е, например, да се замени с мед. Необходими са и повече общи усилия за повишаване на качеството на храните в Европейския съюз. Това е проблем за всички, без да става дума за твоен стандарт. Това коментира Витянис Андрюхайтис, европейският комисар по здравеопазване и безопасност на храните по време на провелата се дискусия «Вкусно или здравословно?» Качеството на храните в Европейския съюз като част от българското европредседателство. Според Витянис Андрюхайтис, европейците имат еднакви проблеми, свързани с качеството на храната и навсякъде трябва да се работи за повишаването му. Обяви се против разделянето на европейците на две категории потребители – от източна и от западна Европа, като поясни, че навсякъде са в сила регулациите за безопасност на храните, а качеството зависи от взискателността на хората. Съществува голямо разнообразие от методи за лечение на хемороидалната болест. Изборът на метода за лечение зависи от стадия на хемороидите, водещия симптом, от опита и квалификацията на лекаря и на личната апаратура. Както вече ви анонсирахме в началото на предаването, повече ще научим от доктор Атанас Матев. Доктор Матев, първо ви благодаря, че отделихте от времето си и ни приехте във вашата клиника. Вече 15 години функционира клиника Матев и през вашия център са минали хиляди пациенти с многобройни оплаквания. В няколко теми ние ще запознаем нашите зрители с така най-наболелите проблеми във вашата област, но днес ми се иска да започнем с един проблем, който е много-много често срещан, може и да греша, вие ще ме поправите, става въпрос за хемороидите. Това е едно изключително тежко, много неприятно и доста болезнено заболяване. Какво представлява това заболяване всъщност, доктор Матев? Искам да започна с две уточнения. Дейността ни започна 1998 година в този профил. Всъщност годините вече станаха 20.
вече са 20. Да, разбира се, нещата бавно еволюираха от медицински, от лекарски кабинети през специализирана практика, през групова практика, докато в момента работим в един медицински център с доста специалисти вече. Така че има една бавна еволюция за тези 20 години в опитите ни да предлагаме едно качествено лечение на пациентите и те го оценяват това нещо. Конкретно на вашият въпрос, хемороидите са тема, която се заобикаля или за която в ежедневието се говори с така усмивка, да, служи за шеги. Да, тази тема. И по съседски се търси решаването на проблема. Но е много често срещано страдание. Около 4% от населението има страдание реално. Иначе хемороидалната тъкан е тъкан, която всеки един от нас има. Това е нормална човешка тъкан. И нашата задача не е да я премахваме изцяло на всеки човек, а само на тези хора, които имат страдание и влошено качество на живот вследствие на хемороидите, да им помагаме. Искам веднага да ви попитам, повече мъже или повече жени страдат от това заболяване или просто няма пол при него? Разбира се, има полова така диференциация. Тя е повече мъжете страдат, около два пъти от жените. И то в една най-активна възраст между 30 и 50 години. Като пика е може би около 45 години, когато бавно протичащото заболяване започна още в млада възраст, вече достига до степен, в която става неприемлива за конкретния човек. Пречи му в ежедневното извършване на дейности, има чести болки, чести кризи, чести кръвоизливи. Посещението в тоалетната става едно мъчение за тези хора и тогава те ни търсят. А какви са все пак причините за появата на хемороиди? Има страшно много така спрягания, че засадналия начин на живот, при жените ражданията провокират една от такова заболяване. Може ли това да бъде генетично предадено или винаги има рискови фактори, които... Да, има предразположение. Mm-hmm. Има предразположение, т.е. човек не може сам да си предизвика хемороиди, нали? С някаква трудова или спортна дейност, но ако има предразположение към това страдание, тогава нещата се развиват по-бързо, симптомите настъпват по-рано и се търси помощ. Раждането е период в етап в при жените, който обичайно в края на бременността и непосредствено след раждането има една криза, но това не прави тези жени, които са раждали, болни от хемороиди. Нали? Обикновено това е къс период, те после с десетилетия след това нямат оплаквания. Сега, първите симптоми, когато се появят, аз предполагам, че заради деликатността на самото заболяване, хората се опитват да се справят сами, може би понякога успяват за известно време. Имате ли наблюдение, че твърде късно започват да търсят помощ при такъв проблем? Да, точно така е. Нали? Може би в двете крайности са хората или такива, които нямат никакъв проблем и бързат, нали, да се успокоят, или пък наистина хора прекалено така търпеливи и чакащи до последен стадий. Така на шега казано, лекар е специалист, проктолог, може би е последният човек, при който болният с хемороиди отива. Той първо е минал през съветите на приятели, на съседи, в аптеката е ходил, питал е, купувал си е лекарства, мехлеми, използвал ги, поръчвал си е, нали, всевъзможни чудодейни, рекламирани по медиите медикаменти за хемороиди. И вече когато всичко това е използвано и вижда, че няма резултат, си запазва час при нас и идва всъщност за
поставяне на диагноза и започване на едно същинско лечение. Аз веднага ще ви попитам сега, за да го чуят зрителите. Ако това заболяване бъде хванато в първия му стадий, какво е лечението, което се прилага и какво се случва, ако вече е стадий? Да, значи тук има много ясни стадии определени, те са 4. На практика в първи стадий пациента не се нуждае от даже лекарска помощ. С корекция на хигиенно-диетичните навици и с така понякога плюс медикаменти нещата се овладяват. Т.е. хемороидите в първи стадии са нещо, което не влошава качеството на живота и спокойно си живее човек с него. Вече при втори стадии те започват да излизат навън, извън ануса по време на дефекацията, което също е приемливо за повечето пациенти. Все още в този стадий не търсят помощ, освен ако няма голямо кървене. При трети стадии вече тези хемороиди не се прибират обратно, спонтанно и необходимо пациентите по някакъв начин да си помагат в това нещо. Било нали, с ръка, било някак вземайки определени пози, седейки на твърдо и така нататък, всеки си намира някакъв способ. И при четвърти стадии тези хемороиди, които по принцип трябва да стоят вътре в червото, просто те не стоят там, вече са се изсулили, изпаднали са навън и предизвикват едно постоянно дразнене и секреция на белето около ануса, което вече значително влошава качеството на живота. Във всеки един от стадиите има различно лечение. На вашия въпрос за първи стадий, по-скоро не е нужно да се прави нищо, освен да се избягват пикантните неща, да не се прекалява с алкохол, особено червеното вино има така директно дразнещ ефект и да се поддържа една хигиена с вода. Това е достатъчно в първи стадий. Хемороидите са вътрешни и външни. Кои са всъщност по-лошите, така да се каже? Че хубави няма, ясно е, но... Да, действително хубава болест няма, няма и хубави хемороиди също няма. Но можем да кажем, че вътрешните хемороиди повече кървят, докато външните хемороиди повече болят при обостряне. Трудно е пациента сам да си ориентира дали неговите са външни, дали са вътрешни. Просто съвета ми е да се търси специалист за преглед. Тук не говорим, че ще се извършват някакви страшни болезнени процедури. Един преглед и поставяне на точна диагноза всъщност е това, към което апелирам и така, което се опитвам да убедя хората. И то не заради хемороидите, а заради това, че хемороидите могат да маскират едно раково заболяване. Точно така. Човек, страдащ от хемороиди, може едно такова кървене да го отдава винаги на това, на това заболяване, а нещата могат да бъдат доста по-страшни. Да, така е, за съжаление. Нали, ние трудно допускаме, че сме се разболяли от някаква опасна болест. По-приятно ни е, може би, да го отдаваме на хемороиди това кървене. И действително повечето хора така смятат. И те са прави, но има едни около 5%, за които кървенето просто е по причина на злокачествено заболяване. И също едни около 20%, при които кървенето просто не е от хемороиди. Нали, не е от рак, но не е от хемороиди. Има си доста други болести на ануса, които водят до кървене. Така че няма как да се разбере едно кървене на какво се дължи нито по естеството на кръвта, дали е ясна или по-тъмна. Нали, ние предположения можем да имаме различни, но всъщност, когато опрем до диагностика, до 100% сигурна диагноза, това е ендоскопското изследване на червото. В следващия ни разговор ние ще си говорим за тези ендоскопски изследвания, защото вие сте и онколог и темата наистина ще бъде много полезна. Сега, за да приключим с темата за хемороидите, аз все пак искам да стигнем до оперативното им лечение, когато нещата вече не могат да бъдат овладяни по друг начин.
Така или иначе се предприема оперативно отстраняване или лечение? Как протича точно тази процедура? Да, много значи, когато стигнем до темата за лечението, отново се връщам на стадиите, защото лечението е според стадия. Тоест, няма едно лечение за хемороиди. Има си лечение в първи стадии, което е, обясних, даже единствено медикаментозно. Във втори стадии, метода, който практикуваме вече повече от 20 години. Още от самото начало бант лигиране, може би даже сме ни от първите, които са го използвали в България този метод. И продължаваме да го практикуваме, защото сме изключително доволни от резултатите, които се постигат. Втори стадий е, нали, чудесна така алтернатива на оперативното лечение. В трети стадий също бант лигиране плюс някои други съвременни техники, които се използват. И всъщност, наистина операцията е запазена за една малка група пациенти в четвърти стадии, които, така да се каже, наистина са чакали дълги години, докато се стигне до това състояние. И те са не повече от 20% от всички пациенти с страдащи от хемороиди. Тоест, едва всеки пети се оперира, а останалите 80% се ги лекуваме по друг начин. Няма да бъдат повлияни. Да. И все пак, тежка ли е процедурата? Тежко ли е възстановяването? Мястото е болезнено, определено. Едва ли има някакво въздействие върху това место, което да е напълно неболезнено. Въпросът е пациента, когато си отговаря на въпроса, струваше ли се да се подлагам на тази процедура, да си отговори утвърдително, защото този период на възстановяване така или иначе минава и се забравя. Но положителният ефект, който трае с години, с десетилетия, си остава. Така че при нас прилагаме единствено методи, в чието крайен резултат сме убедени. Вероятно за някои пациенти е доста болезнено, за други по-малко. Все пак към болката има и индивидуална поносимост. Във всеки случай използват се обезболяващи медикаменти, така че този период на възстановяване да минава възможно най-леко. Важен е крайният резултат от лечението и се надявам, че успяваме да изберем за конкретния пациент индивидуален подход, така че с минимално въздействие да постигнем максимален дълготраен ефект. Говорихме се вече, че профилактика винаги може да има и преди да се появят хемороидите, предполагам, че, както казахте, един добър режим на хранене, една добра двигателна култура, добра хигиена, винаги могат така да бъдат само в плюс. Разбира се, ние много добре знаем какво е полезно, нали, какво трябва да правим. Въпросът е там, че ние винаги наистина го правим това нещо. Да, за съжаление. Така че не да се постараем. Няма такава сигурна профилактика, която да използваме, така че да не се разболеем от хемороидите. Всъщност, да. Никой най-застрахован. Ние имахме няколко така усмивки по време на разговора и то не е, защото подценяваме това заболяване. Напротив, аз смятам, че хората трябва да се обръщат към специалист така и толкова често, колкото се налага, както когато се грижим за ушите си, за гърлата си. Разбира се. Така че темата не е деликатна, това е един много значим проблем, с който трябва да се борим. Тук исках да вметна, че сайта, който поддържаме вече доста години, hemoroidi.bg, може да се намери информация за тези хора, които вече имат действително някакво страдание, за да се информират за начините на лечение, как протича като организация, за цените, нали, които също ги има на сайта ни. Разбира се, там има и вашите контакти, винаги могат да направят просто консултация. Завършваме с един последен въпрос наистина. Лечими ли са хемороидите или просто заболяването може само да бъде облекчено? Лечими са на 100%. Нали? Въпросът е, че си има тясна специализация. Поне за мен няма нелечими хемороиди. Така че за мен са лечими. Много оптимистичен завършек, доктор Матев. Аз апелирам горещо, апелирам хората наистина да бъдат
по-заинтересовани и да се спестят всички тези страдания. Така че, много се надявам да сме били полезни. Страшно ви благодаря, благодаря за отделеното време. Виждаме, че чакалнята е пълна, няма да ви задържаме. Благодаря, доктор Мат. Хемороидалната болест е заболяване с добра диагноза, което обаче често предизвиква тежко страдание. Въпреки, че причините за възникването му са много, значителен брой от предразполагащите фактори са добре познати. Те включват някои хранителни навици, които не трябва да се подценяват, тъй като могат да се повлияят благотворно с малки промени в начина на живот и с диетични мерки. Хемороидалната болест засяга и двата пола с еднаква честота, като след 50 годишна възраст половината от населението страда от хемороиди. Честотата е по-висока сред пациентите с чревна дисфункция, с някои чернодробни заболявания или по време на бременност. СПА и Уелнес център БДЕК в парк хотел Стара Загора. Вече 5 години. Вашето бягство от седмичното еднообразие. Топъл басейн, сауна, парна баня, хамам зала и масажен кабинет са на ваше разположение всеки ден от 8 до 20 часа. Опитайте новите терапии. Full Oriental Program, медотерапия и мануален лимфодренаж. Те ще повишат имунитета, тонуса и жизнеността на тялото ви. Всяка от процедурите е с изявен детоксикиращ и релаксиращ ефект. СПА и Уелнес център БДЕК в парк хотел Стара Загора. Едно изживяване, което си струва да си подарите. Телефон за резервации 042 985555. При остра гръдна болка, при съмнение за инфаркт, аритмия или друго рисково състояние на сърцето, незабавно посетете спешно приемно отделение на болница Тракия парк Стара Загора. Лечение по здравна каса. Възможност за спешен транспорт. Телефон 042 98 7779. Болница Тракия парк над стадион Берое. Денонощна грижа за вашето сърце. Специализирана очна клиника Трошев. Съвременна диагностика и лечение на всички видове очни заболявания. Хирургия на катаракта, глаукома, витриална хирургия на ретина, усложнения при диабет, пластика на клепачи. Прегледи за възрастни и деца. Единствено при нас може да се изследва рефракция на деца от 3-месечна възраст до 3 години. Всички апарати на клиника Трошев са последен модел и са в най-високия клас на водещите в сектора фирми. Доктор Трошев със своите повече от 1500 операции годишно и още от над 8000 очни операции е сред 10-те водещи очни хирурзи в България. Оптиката на очна клиника Трошев работи само с реномирани марки на много прилични цени. Очна клиника Трошев. Ние ви даваме визия за бъдещето. Вследствие на вродени причини или външни фактори, гръбначният стълб може да се деформира, т.е. да се получи гръбначно изкривяване. Това, разбира се, нарушава правилната стойка, като се създават предпоставки и за повече осложнения. Предлагаме да видите разговора ни с доктор Антония Василева. Доктор Василева, първо искам да ви благодаря, че отделихте от времето си и ни приехте в кабинета си. Вие сте началник на отделението по физикална терапия и рехабилитация в болница Тракия. Днес искам да си поговорим за един
не знам дали много често срещан проблем, но действително проблем и то доста мъчителен, това са гръбначните изкривявания, които най-вероятно започват още в детска възраст. Така ли е наистина, доктор Василева, и можете ли да ни кажете малко повече за гръбначното изкривяване като диагноза? Определено гръбначните изкривявания започват още в ранна възраст. Първо да започнем с това, че гръбначният стълб представлява една пластична колона от подвижно свързани прешлени. В норма има 4 физиологични кривини. Това е шийна лордоза, гръдна кифоза, поясна лордоза и сакрална кифоза. Гръбначното изкривяване представлява нарушаване в тази структура на гръбначния стълб, като най-често се получава едно странично изкривяване на гръбнака. Сега, за честотата на сколиозите в България нямаме подробна информация, но средно около 3 до 5 човека на 1000 боледуват от сколиози. Като в нискостепенните сколиози съотношението между женски и мъжки пол горе-долу е равнопоставено. Вече при високостепенните сколиози съотношението се променя. Жените са доста повече засегнати, отколкото мъжете, от съотношение 2:1 до 10:1. Всъщност, сколиозите могат да бъдат няколко вида. Има така наречените неструктурни сколиози, при които има въздействие върху гръбначния стълб от външни причини. Такива могат да бъдат различни статични нарушения, заболявания, разлика в дължините на крайниците. И този вид сколиози обикновено са коригируеми. Но има и друг вид сколиози, които са по-голям проблем. Това са структурните сколиози. Една част от тях са вродени. Те протичат много тежко, дължат се на вродени аномалии в гръбначния стълб и при тях лечението основно е оперативно. Има и друг вид сколиози, нервно-мускулни, които съставляват около 5%. Те се срещат при заболявания като полиомиелит, детска церебрална парализа, спина бифида, мускулни дистрофии. Проблем там е, че в повечето случаи при тези пациенти е нарушена двигателната функция и сколиозите за това са доста изразени. В повечето случаи при тях също се налага оперативно лечение. Най-голям дял заемат така наречените идиопатични сколиози. Около 80% съставляват. Тези сколиози обикновено като причина не можем да изтъкнем определена. Тя е неизвестна. Но роля играят генетичните фактори. Сколиоза, която е възникнала до 3 годишна възраст, се нарича инфантилна и в 90% от случаите тя спонтанно се коригира с растежа на детето. Сколиози, които възникват от 3 до 9-10 годишна възраст, се наричат ювенилни и заемат около 12-16% от всички сколиози. Най-голям дял заемат така наречените адолесцентни сколиози. Това е възрастта от 10 до 18 годишна възраст. Там при тях процентът е около 60-70. Те са придобити тези сколиози? Те са придобити в повечето случаи. Имаме и сколиоза на възрастните. Защо трябва да лекуваме една сколиоза? Защото ако прогресира с времето, тя би застрашила живота на пациента. Особено при торакалните сколиози и когато са над 40-50 градуса, могат да доведат до задух, дихателни нарушения, дори до дихателна недостатъчност, сърдечно-съдови нарушения. Нашия стремеж е да обхванеме всички деца в растежна възраст, до 10 годишна възраст, т.е. преди периода на бърз растеж, защото тогава най-често се появяват този тип сколиози и те прогресират в пубертета. Голямо значение има дали в семейството има възрастни, които са боледували от сколиози. Колкото по-рано се появи една сколиоза, толкова по-лоша е и прогнозата. Затова ние се стремим да проследяваме тези пациенти на около 4-6 месеца. Ако за този проследяем период сколиозата расте с повече от 5 градуса, т.е. 10-12 градуса на година, ние вече смятаме, че тази сколиоза е бързо прогресираща и трябва да намалиме вероятността от по-голяма прогресия.
Има сколиози или по-скоро гръбначни изкривявания, които са до 5 градуса. Те не се наричат сколиози, а се наричат порочни стойки. И не ги включваме към сколиозите. Но би трябвало да обърнем внимание върху тях. Обикновено сколиозите се откриват от лекар при случаен преглед по повод на друго заболяване. Много рядко родителите, вече когато прогресира сколиозата, чак тогава забелязват, че детето има една неправилна стойка, едното рамо стои по-ниско, детето започва да се оплаква от лесна уморяемост, болки в гърба, отпадналост и тогава вече се сещат за това, да, че трябва да се обърне внимание. Затова ние препоръчваме децата да бъдат обхванати още от ранна детска възраст, ако може преди училищна възраст, да направят на родителите един профилактичен преглед при специалист, да се види има ли някакво нарушение, да дадем някакви насоки. Ако открием, че при детето има една неправилна порочна стойка, съответно препоръчваме да спи на твърдо еластично легло, родителите да закупят един стол с висока твърда облегалка с подлакетници, как да контролират детето да има правилно телодържание. Съответно препоръчваме да бъде включен и спорт. Един от най-важните спортове това е плуването. Друг спорт – волейбол, баскетбол. Препоръчваме също да има и закаляване на детето, правилен хранителен режим, климатолечение, морелечение, защото това изгражда правилния растеж на едно дете. Вие казахте, аз връщам, казахте, че се стремите да обхваните децата още така в ранна детска възраст. Да. Обаче е много трудно. Ако се върнем назад в годините, и аз и вие имаме спомени как това беше заложено в училищата. Тогава да. Имаше един контрол. А сега, всъщност, вие разчитате на отговорността на родителите. И на да колегите специалисти, да. Основно педиатри или ортопеди, които насочват пациентите към нас. А всъщност, особено когато започне училищната подготовка при децата, много беше спрягано това за тежките раници, които носят. Всъщност, не е ли почти задължително в някакъв момент, дори детето да няма някакви оплаквания, които да насочат родителя, да се направи при физиотерапевта? За това препоръчваме да. Преди началото на училищна възраст, родителя да потърси физиотерапевт за консултация. Защото раниците наистина на децата много тежат в последните години. Стремим се да намалиме учебните помагала, но на този етап така или иначе раниците тежат. Повечето деца предпочитат да носят раницата на едно рамо. Желателно е да свикнат да носят раниците на две рамене, на двете рамене, за да могат да натоварват симетрично гръбначния стълб от тази тежест. Така че би било добре да потърсят специалист. Да. А какъв е процента на изликували се от сколиоза придобита? Нали сега вие казахте, че когато е наследствена, вродена, там става въпроси за по-тежки състояния, налага се оперативно лечение. Но когато е придобита точно от такъв тип, от по-застоял начин на живот, от товар, който е изкривил детето, какъв е процентът на това, то да бъде изликувано, стойката е изправена и всъщност да не носи последствия? Целта е да не допуснем да се появи сколиоза. Вече една появила се сколиоза трябва да бъде ликувана. Едно от основните средства за лечение това е кинезитерапията, т.е. включване на различни упражнения. Кинезитерапията няма да намали появилата се вече сколиоза, но тя ще спре прогресията или ще я забави. Тоест, веднъж появила се да я задържим на етапа или на градуса, на който се е появила. В какво се изразява кинезитерапията? Включваме дихателна гимнастика. Приучваме децата, особено с торакални сколиози, в правилно коремно диафрагмално дишане. Изграждане на правилно телодържание. Укрепване, включваме упражнения за коригираща гимнастика и упражнения за укрепване на гръмна, коремна, глутеална мускулатура. Децата много харесват упражненията, които ги караме да правят при изправен стоеж с книжка на главата
и съответно да ходят по права линия. Но това изгражда една правилна походка. Така че включваме различен тип упражнения съобразно нарушението, което сме открили при децата. Включваме също така равновесни упражнения и много други. Освен това, поради възникнали болки, лесна уморяемост, място има и физиотерапията. Включваме различни процедури с обезболяващо действие. Освен това, когато вече има наличен мускулен дисбаланс, при тази сколиоза се получава едно изкривяване. От едната страна мускулите са доста ригидни, а от другата са отпуснати. Имаме такива физиотерапевтични процедури, които стимулират отслабената мускулатура. Така че това са част от нещата, с които трябва да започнем при децата и да контролираме тяхното двигателно развитие. Защото една сколиоза прогресира до завършване на растежа на детето, т.е. до 18 годишна възраст. Друго нещо, което можем да правим, това е да следиме градусите на прогресия на сколиозата. Ако при едно дете в растежна възраст сколиозата е под 18 градуса, като цяло лечението е това – кинезитерапия, физиотерапия и проследяване. Ако е над 18 градуса вече, бързо прогресирала, освен кинезитерапия и физиотерапия, препоръчваме поставянето на така наречените корсети, брейсове, които допълнително стабилизират гръбнака на детето. Въпреки това, ако сколиозата прогресира и вече е над 30 градуса, тогава ги насочваме за оперативно лечение и корекция. И съответно, отново има място кинезитерапията и физиотерапията. При сколиозата при възрастните лечението е подобно, но градусите са различни. Ако е под 30 градуса, провеждаме кинезитерапия, физиотерапия и проследяване, над 30 поставяме корсети, а вече над 50 препоръчваме оперативно лечение. Аз искам само, преди да съм пропуснала, да кажа, че отделението по физиотерапия в болница Тракия работи и в доболничната помощ, да, по здравна каса, така че точно така. Нека да призовем родителите наистина да не се колебаят, само да имат някакви съмнения. Вие тук, ние тук организираме и гимнастика, специална такава лечебна, може да бъде групова, може да бъде индивидуална, това е по желание на родителите. В момента имаме такива групички деца, с които работим. Освен това работим и с деца с затлъстяване, за да можем да коригираме хранителния режим, да включим определен тип упражнения и да не допущаме това да стане проблем в по-нататъчна възраст. Надяваме се да е така. Знам, че ви отнемам от времето, но все пак ми се иска да засегнем още един проблем и това е плоското стъпало. Какво е плоското стъпало? Стъпалото представлява едно куполообразно формирование, което всъщност омекотява ударите, които придават тежестта на тялото при допира на крайниците с земята. И в един определен момент може този баланс да се наруши. Всъщност стъпалото е организирано, изградено от множество костици, които са сложно подредени и свързани от връзков апарат. Това е всъщност поддържащия апарат на стъпалото, нарича се пасивен апарат. Към него прибавяме и мускулите, които го оформят. Стъпалото има напречен и надлъжен свод. Когато тези сводове се нарушат, възниква така нареченото плоско стъпало. То може да бъде вродено, може да бъде и придобито. Вроденото стъпало се държи на проблем в ставно-лигаментарния или мускулен апарат и там обичайно лечението е оперативно. По-големият проблем е придобитото стъпало. То възниква поради различни фактори. Дали ще бъде претоварване, дали ще бъде повишаване на телесното тегло в резултат на затластяване, бременност. Причина могат да бъдат различни заболявания на долните крайници. Също така може да има и различни травми или оперативни интервенции, които да водят до обездвижване на пациента и оттам да нарушат
свода на това стъпало. В общи линии никой не е застрахован, във всяка една възраст може да се появи. Определено, да. Болните усещат обичайно една болка в гърба на стъпалото, която се предава към глезена и под бедрицата. В някои случаи, тъй като походката се нарушава, може да се появи болка в бедрото, дори чак и в кръста. Нарушава се тази пластичност на походката. Затова ние се стремиме да проследяваме такъв тип болни. Много пъти се появява и отток, освен болката в стъпалото. Как можем да установим дали един пациент има плоско стъпало? Освен от клиничен преглед, има специално изследване, нарича се плантография. Обикновено такова изследване се прави в магазините, където се продават помощни средства. И човек може да си направи, за да се измери напречния надлъжния свод на стъпалото. Болните забелязват понякога при ходене, че стъпват накриво и обувките им се износват от вътрешната страна на ходилото. Това, което правим ние, корекция на тока от вътрешната страна, приучаване на болния да поддържа свода на стъпалото, като пренася тежестта към външния ръб на ходилото, поддържане на свода с правилно телодържане, изправен гръб, рамене, глава изправена, корем прибран. Освен това, препоръчваме да правят и различни упражнения, кинезитерапия, например ходенето бос. Включваме упражнения на пръсти с уреди, при наличие на болка включваме и физиотерапия. Така че имаме различни средства, с които можем да коригираме това плоско стъпало. Има и стелки, които се препоръчват, те поддържат свода на стъпалото и го коригират. Можем да включим различни средства в зависимост от това какви са оплакванията на пациента. И ако не доведе до изликуване, най-малкото до облегчаване на състоянието, което води до един нормален начин на живот. Само преди да приключим, понеже казахте, че има и вродени, кога най-рано може да се постави тази диагноза? При бебенците знаем, че в началото, преди да са проходили, те са такива пухкавички, кръченците са, нищо не дава такива сигнали за такъв проблем. Обичайно майките са внимателни и още от раждането оглеждат бебето и забелязват проблем в стъпалцето на детето. А друг проблем е, че вече когато започва да прохожда, то тръгва да ходи на пръсти, или забелязват неправилно държание на стъпалото. По принцип, при една правилна походка, стъпалата трябва да се държат успоредно. Пръстите трябва да сочат напред. Разстоянието между стъпалата трябва да бъде около 10 см. Така че родителите забелязват, да речем, че детето криви едното краче навътре. Или някаква друга симптоматика, която им прави впечатление и съответно това ги води при лекар. Много често лекарите в детските консултации също наблюдават това и откриват този проблем и насочват родителя към специалист. Най-често ортопед и съответно при нас. Аз много се надявам да сме били изключително полезни. Вие бяхте много приятен събеседник, изключително обстойно ни обяснихте за тези проблеми и да се надяваме, че хората ще бъдат по-загрижени към себе си, да, и ще ви се доверят. Доктор Василева, благодаря ви много за отделното. Благодаря и аз. Това беше всичко от днешното издание на Час здраве. Очаквайте и следващата ни среща и новите теми, които сме подготвили. До тогава ви пожелаваме да бъдете здрави. Останете с програмата на телевизия Загора. Приятна вечер от мен!